Художествена галерия Добрич открива новия си творчески календар с изложбата графика с добавена реалност. В последните години с навлизането на технологиите все по-често се говори за 3D графика, за генерирани, компютърно генерирани изображения, след това прехвърлени върху изпълнени в класическа техника, както ще видите и такива. Дигиталния принт, както също е представен в тази графика. И разбира се, най-висшото проявление на всички тези наместата на новите технологии в графиката, такава каквато сега ви представяме, това е добавената реалност. Изложбата е резултат от съвместната работа на графика Светослав Косев, програмиста Атанас Марков и дизайнера Симеон Желев. Творбите на тригото са резултат от няколко проекта. Идеята за първия се ражда, когато представят интерактивни арти инсталации, а за да остане спомен у зрителите, правят картички с добавена реалност. По-късно картичките се превръщат в големи графични пана. Вторият е вдъхновен от божествена комедия на Данте Алигери по повод 700 годишнината от кончината на автора. Третият е превъплъщението на книгата. И мисля, че всички чрез тази изложба, освен визуалната и така естетическа наслада от самите графики, ще изпитате едно действително изживяване за потапяне в един друг и реален свят, който подпомогнат с музиката и с тези 3D изображения, всеки ден ще се потопи точно и в средновековната тематика, на мистиката и на догмите, които са заложени в Божествена комедия, така и в един и реален свят, както в другия проект, чисто технологична среда. Добрич е третият град в страната, в който гостува графика с добавена реалност и вторият, където може да се види експозицията Божествена комедия. Мисля, че доста еуфория създадохме, нали, с добавената реалност особено. И даже имаше, всъщност в галерията споделиха, че е имало хора, които са идвали специално от други градове, за да видят изложбата. От гледна точка на атракция е доста впечатляващо се получи. Интерактивността в изкуството вълнува и тримата автори, като особено привързан към темата е Атанас Марков. Трябваше да взема 3D обектите, които професор Косов е създал. Трябваше да взема илюстрациите, които също той е сглобил заедно с калиграфията на Симеон, и това нещо да го сглобя, за да може да работи по този начин, както вие го виждате в приложението. Просто да вдигнете една камера и да си появят нещата в една добавена реалност. И междувременно аз се включвам с калиграфията по няколко пъти в всичките тези процеси. С Косев комуникираме и обсъждаме известно време самите текстове, да могат те да се впишат към самите графики, и всъщност обръщаме дори идеята на графиката или илюстрацията, където те служат да илюстрират текста, а в случая ние ползваме текста да подпомогне илюстрацията или художественото произведение. Симеон Желев създава още артистичните книги от оригиналните графики на търновския художник, като запазва концепцията на произведенията, включително в техните кутии. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.